Тя е от и днеска в събота, малко по-спокойно мога да се движи човек. Иначе през седмицата вече е някакъв ужас. Оха, какво снимаш? Нищо, ара снимай, мога да излезе нещо интересно. Хой да се пострижа сега. Как ни се спи. В момента 4:15. Аз трябва да потеглям за Русия. Ама ще легна малко да дремна. Да мога да се изтече опашката тия да заспът на Видин. Там по... Това е да мога да ги избура. Ама това трябва да е след 12 часа. Саш, тако. Саш ще легна малко дремна. И... Днеска бях е тук сутринта, а те още са... То последната Сергия седи тук. Купих си мляко истинско от тук. Шкембе ми направи жената. Много яко стана. И се намах с шкембе и чесън и отел да се постригвам. Та мацка сигурно е станало лошо, къде ме постригваше. Ала. Аз обикновено се постригвам тук при един халаф иранец. Снимал съм клипчета там, докато ме постригва. Ама минах през неговото фризьорско затворено. Аз първо всъщност му звъннах по телефона. Той ми затвори. Викам, сигурно бачка. Минах оттам. Затворено. И в стария квартал там обикалям. И накрая една мацка ме пострига.
Така, Ванд, днес е събота, 7 януари. До вечера сигурно ще тръгна. Ще видя, да, или до вечера, или утре. Ще... Още не съм го решил. Ама най-вероятно ще е до вечера. Сега ще легна да поспа. И ако се събудя такъв кондиция бодър, направо ще пала камиона и тръгвам за Москва. Голем ми беше мерак да видя Москва и тоя път Бог ми даде възможност директен курс за Москва. И така. Само че дали ще видя червения площад, много се съмнявам, защото вече в Москва не мога да се влезе с камион. Там на околовръсното и така. Айде, бандата.